Кинезитерапията, това е лечебна гимнастика, която е най-важната част от възстановяването на пациентите. Пациентите с дискова херния и прекарали други заболявания и тежки травми, основното, което трябва да правят, за да се възстановят напълно, е лечебната гимнастика. Най-голямото предимство на кинезитерапията е това, че тя няма ограничения за възрастта или заболяването, което имат пациентите. Най-важно е при пациентите с дискова херния постоянството и дисциплината в това всеки ден да бъдат изпълнявани тези упражнения, като ние предлагаме и пакетна програма с включени доста упражнения и някои от нашите най-важни процедури и терапии, които предлагаме. След преминато лечение за дискови хернии е много важно пациентите ни да продължат с кинезитерапия, за да поддържаме добрите резултати, които сме постигнали в облегчение на болките и да запазим силата на мускулите и да продължим възстановяването до край.